задоволи точно за почивните дни. Времето ще се оправи. В събота очакваме от запад облачността да започне да намалява, подобрение на времето, валежите постепенно ще спират и в неделя вече няма да вали. Тогава ще бъде и доста по-топло. След малко повече подробности и за времето, което ни очаква през следващите дни. Днес обаче, за съжаление, отново ще има валежи. Тази сутрин превалява в източната част от страната. В часовете около и след обяд валежи отново ще има на много места в централната и западната част от страната. Ще има и места с интензивни превалявания. Още подробности сега Боряна и новините.